Предстоящите кризисни дни. Дуайт Кинеман. Защото думите са затворени и запечатани до края на времето. Мнозина ще се чистят и избелят и ще бъдат опитани, а нечестивите ще вършат нечестие, и никой от нечестивите не ще разбере, но разумните ще разберат. Даниил 1:2, 9-10. Светът е изправен пред прага на седмото хилядолетие. Точно в този момент мощни, тайни световни организации като ураган се придвижват напред, за да въведат нов световен ред, който ще промени и с основи нашия живот. Навлизаме в един различен свят. Християните имат предварителна информация. Чрез чудесата на библейското пророчество всички вярващи в Исус Христос разполагат съзнание за тези тайни планове. Нашият Бог ги е разкрил преди 20 века в своето свято слово. Ицхак Рабин, убитият министър-председател на Израел, каза преди смъртта си: «Ние живеем в необичайно време, свидетели на изпълнението на библейското пророчество за последното време». През 95 година слъхър, апостол Йоан беше изпратен от римляните на заточение на остров Патмос като политически затворник. Какво беше престъплението му? Беше християнин. Преди 2000 години през рентгеновите очи на Светия Дух, като на гигантски телевизионен екран, той видя какъв ще бъде светът преди второто идване на Исус Христос, новия световен ред, Вавилонската кула на хората от последните дни. Тя ще се издига на три колони, ръководена от последния световен диктатор. Това, което Йоан предсказа преди 2000 години, сега се разкрива пред очите ни със свръхестествена точност. Вера Стенли Адлер, писателка с влияние в кръговете на New Age, казва: действително има един план. Целите му включват установяване на едно световно правителство, едно световно управление, една световна религия, една световна църква, New Age, и една световна икономика, общество без пари в наличност. Световното правителство, едно световно управление. В своето пророчество Йоан видя, че нашата планета е разделена на 10 региона, 10 църства. 10 царе властваха в тези 10 църства. И в този глобализиран свят без граници, те са единомислени, отбелязва Йоан, като един гигантски световен мозък, Откровение 1:7, 1:1-1:3. И видя как 10-те царе и великите земни ръководители дават властта и силата си на един човек, когато Библията нарича звяра. Човекът, предопределен да стане най-могъщият деспот, управлявал някога. Йоан видя и неговото лице, най-блестящият, но зъл, дяволски гений, който някога е живял, последният световен диктатор, лъжехрист, Луцифер, дяволът въплътен в човек. За кратко време, представяйки се за миротворец и велик религиозен водач, той ще донесе със себе си една процъфтяваща икономика, мир, благоденствие и изобилие, за които човечеството никога не е мечтало. Целият свят ще го приветства като Бог Спасител и народът. Израел ще го приеме като своя дългоочакван месия. Но скоро истинският му характер ще бъде разкрит. Името му е Звярат, човекът на греха, синът на погибелта, най-големият световен антихрист. Той ще обяви, че е Бог и ще изиска целият свят да му се поклони. Ще потопи света в глобална война, за която Исус каза: и ако да не се съкратяха уния дни, не би едно се избавила ни една твара. Матей 24:12. Наближаваме ли тези събития? Мощните оръжия на илюминатите, Римският клуб и Тристранната комисия вече са разделили света на 10 региона, които те наричат църства. Сега те призовават 10 мъдри личности да дойдат и да управляват тези 10 земни църства. Световните събития показват, че светът е озрял за култа към нов владетел. Заслепени от Бога на този свят, хората очакват един върховен лидер, който да дойде и да прогони анархията от земята. И даде му се власт над всяко племе и люде, език и народ, Откровение 1:3-7. Той ще управлява от столицата на света, историческия град Йерусалим, 2 Солунци 2:4. През 1993 година, списание Парейд помести на корицата си снимка на папа Йоан Павел заедно с думите му: Йерусалим ще стане град на мира, столицата на света. Според папата историческото съгласие вече било подписано между Израел и Ватикана и когато наближим 2000-та година, Йерусалим ще стане град на мира за целия свят. Силите на новия световен ред вече са решили да изградят в Йерусалим върховен световен съд, където всички народи да идват и да отсъждат споровете си. Ротшилд е дал милиони долари, за да изгради огромна библиотека към него, като е поставил условието строежът да има формата на пирамида. В древен Вавилон и Египет, зигурат, пирамидата била символ на три лъжливи сатанински божества. Нейните страни фалшифицират триединния бог и сатанинското и кратко число като фигура било 666. Джон Робинсън, в своята книга «Родени в тази
Кръв пише, Йерусалим ще бъде разделен на три части – мюсюлманска, еврейска и християнска, и новият еврейски храм ще бъде изграден на храмовия хълм, на мястото на древния храм. Съвпадение ли е, че Ясер Арафат току-що обяви, че на 4 май 1999 година ООП ще провъзгласи палестинската държава със столица Йерусалим? Наближаваме ли тези събития? Най-мощното оръжие на илюминатите, двигателната сила на новия световен ред са европейските билдерберги, свръхсекретна организация, която се състои от около 125 мъже и жени от Европа и Америка, повечето от тях милиардери. Бил Клинтън е билдерберг. Самюел Бъргър, национален съветник по сигурността в Клинтоновата администрация, е забелязан сред присъстващите на последната среща на билдербергите. Неотдавна пред института Брукингс той каза, глобализацията, процесът на засилваща се икономическа, технологична, културна, също религиозна и политическа. Интеграция не е избор, тя е факт. Факт, който ще дойде сили без одобрение. С други думи. Независимо дали сме съгласни с това или не, световното правителство е на път. Световната религия – единна световна църква. На срещата си през 1997 година билдербергите начертават глобален дневен ред и поставят като срок за изпълнението му 2000-та година слъх. Една от целите му е създаването на религиозна организация, която да обедини религиите и да стане духовния крайъгълен камък на новата цивилизация. Сред каузите на тази организация е Световната екуменическа инициатива. Уилям Суинг, епископ и религиозен водач, я вижда в планетарен мащаб като единна световна църква. Главната и кратко квартира ще бъде в разпуснатия град Сан-Франциско. Екуменическата инициатива планира обединението на всички религии по земята в една. Библията разкрива, че това ще бъде тайна, Великият Вавилон, майка на блудниците и на гносотиите на земята, Откровение 1.7.5. Седалището и кратко рано или късно ще се премести в големия град, който царува над земните царе, Откровение 17 часа и 18 минути, Рим. Световната икономика, нов международен икономически ред, общество без пари в наличност. Следващата цел в дневния ред на билдербергите е основаването на всеобща полицейска държава. Изпълнението отново е предвидено за около 2000-та година с всеобщата. 2. Държава ще бъде създадена привидно уж за закрила на хората от тероризъм, за терорист сега се счита всеки, който се противопоставя на новия световен ред. Както си му е редът през юни 1998 година билдербергът Бил Клинтън обяви в реч пред завършилите военноморската академия в Анаполис, че е назначил директор по националната сигурност. Пълното название на длъжността – национален координатор по сигурността за инфраструктурна защита срещу тероризма. Издръжката на службата – 7 милиарда долара. Това управление ще обедини всички полицейски и разузнавателни служби по света, службите на Америка, британското разузнаване и дори израелската служба Мосад. То ще въведе нова компютърна система за контрол на целия свят. Всеки човек на Земята ще получи лична карта, наречена универсална биометрична смарт-карта. Картата ще има вграден чип и ще е задължителна за всички. Всеки мъж, жена, момче или момиче ще бъдат задължени да я притежават. В нея ще има софтуер за сведения, специални сензори, отпечатък от пръстите, дънк, сканиране на окото и кръвна. Проба. Скенерите за разчитане на картите ще бъдат разположени в идентификационни центрове по целия свят. Ще има връзка с всеки човек по всяко време. Всичко това ще бъде подготвено и въведено до 2000-та година слъх. Колко време ще мине, докато задължително започне да се практикува въвеждането на чипа от смарт-картата под кожата на ръката или челото? Нима това не е предвестник на белега на звяра? Не друг, а самият Луцифер, дяволът, организира всичко това задкулисно. Той въвежда своя нов световен ред, чието истинско име е Царството на Сатана. Почитаемият Рон Пол, конгресмен от долната камара на Конгреса на САЩ, пише в седмичното допълнение към приетите закони от 13 юли 1998 година. Мерките срещу незаконната имиграция и постановлението за имиграционните власти от 1996 година разрешава на Федералния отдел по транспорта да въведе национални изисквания в удостоверенията за раждане и шофьорските книжки. Тази предохранителна мярка представлява заплаха за правата на всеки американец, защото на практика това ще превърне щатските разрешителни в национални. Лични карти. След 1 октомври 2000 година гражданите на щатове, които имат шофьорски книжки, несъобразени с федералните стандарти, ще се окажат по същество лишени от възможността да участват в живота, на който сме свикнали. След тази дата, американците няма да могат да си намерят работа, да си открият банкова сметка, да подадат молба за социално или здравно осигуряване, да упражнят правата си по двата поправка или дори да летят с самолет, докато не представят щатска идентификация, която да съответства на изискваните федерални спецификации.
Щатовете, които откажат да се подчинят, ще обрекат жителите си на изолация, тъй като никой няма да може да получи работа, да се възползва от системата на социалното или здравното осигуряване, да има достъп до здравно заведение или дори да си купи самолетни билети до място извън щата. Пол продължава, историята показва, че когато правителствата получават власт да наглеждат действията на хората, те започват да я използват силово, за да наложат тоталитарен контрол върху масите. Всичко случващо се приближава християнина с една стъпка поблизо до завръщането на нашия благословен Господ Исус Христос, цар на царете и Господ на господарите. Помнете думите му, а когато почне да става това, изправете се и повдигнете главите си, защото изкуплението ви наближава. Удивително е да видим как в отминаващите мигове на 20 век великите пророчества на Даниил и Откровение на Йоан се изпълняват пред очите ни. Те заливат телевизионните екрани и буквално крещят за вниманието ни. Точно както предсказват библейските пророчества, някакви хора днес дръзват предварително да пишат историята. Изпълнението на писаното в Библията неоспоримо установява достоверността на тази книга на книгите и доказва, че тя е вдъхновеното и непогрешимо Божие Слово. Да се подготвим за кризисни дни. Срещата ни с световния диктатор е предопределена и неговото появяване скоро предстои. Винаги при срива на една национална икономика се появява човек, който 3. Възстановява цената на валутата. Хитлер направи това. Мао Цзедун направи това. Подобна фигура се появява, за да стане диктатор на нацията. При предстоящия глобален валутен срив, мъжът, който възстанови цената на валутата, ще стане диктатор на целия свят. Джулиан Снайдер, финансов съветник по инвестирането. Благоразумният, мъдър човек предвижда злото и се укрива, а неразумните вървят напред и страдат, Притчи 2:7-1:2. Тази глава разглежда въпроса за парите и предстоящия финансов срив. Как да се подготвим за кризата? Библията ни казва в едно летописи 12:32 от Исахарците, мъже, които разбираха времената, та знаеха как трябваше да постъпва Израил. В Библията се говори много за пари. Един на всеки 10 стиха в Новия Завет се занимава с нашите притежения. Стиховете за молитва са 500, малко по малко са тези за вярата, но за това как да управляваме парите си разполагаме с около 2000 стиха. Всъщност Исус говори повече за парите, отколкото за небето. Библията ни казва: Той е, който ти дава сила да придобиваш богатство. Второзаконие 8:18. Богатство, ако изникне, не прилепвайте към него сърцето си, Псалм 6:2-1:0. В Колосени 3:2 се казва: Мислете за горното, а не за земното. Нашият Господ ни дава обещание в Матей 6:33, но първо търсете Неговото царство и Неговата правда, и всичко това ще ви се прибави. Не е грешно да имаме богатство. На Авраам, Божият приятел, беше дадено огромно богатство. Йов беше много заможен. Но Бог иска също ние да бъдем добри настойници на това, което ни е поверил. Нека сега разгледаме плановете за предстоящата финансова криза и подготовката за нея. Дълг, който надминава въображението. Нашият бюджетен дълг е почти 4 билиона долара. Ако добавите към това извънбюджетните задължения, американският национален дълг днес възлиза на почти 12 билиона долара. Това надминава въображението. Как смятате колко долара има в 1 билион? Умът ни не може дори да си представи подобно количество – 1 билион. Колко дни или седмици, или месеци, или години има според вас в 1 билион секунди? Представете си 30 000 години. На 13 август 1990 година Мортимър Зукерман, редактор и управител на West News и World Report, написа в списанието: Финансовите институции в Америка са опънати до изтъняване и предизвикват опасения за сериозен икономически спад. Той продължава с твърдението, че цялата кредитна и капиталова система на Съединените щати сега е изложена на опасност. Нашата парична система е пред срив. Бившият конгресмен от Тексас Рон Пол, който председателстваше в камарата на делегатите мощната финансова комисия в областта на банковото дело и валутната система, е християнин. Той е наш приятел и се стреми спешно да ни подготви за предстоящата криза. Ето. Цитат от негово писмо, написано до близки приятели преди известно време: Нямате много време. Новите пари, които идват, могат да ви унищожат, разрушавайки всичко, за което сте работили и всичко, което сте спестявали, като оставят семействата ви в бедствено положение. Не крия, че се страхувам за себе си и семейството си, за приятелите си и за моята родина. Бяхме свидетели на много прояви на финансовата тирания на Вашингтон през този век, но това, което предстои, ще съсипе всичко. Рон Пол казва още в едно съобщение: Смятам, че в технически смисъл всички банки са в опасност. Никоя от банките не е платежоспособна.
FDIC е единствената, която ги подпира и единствена има достатъчно пари. 4. Да защити 1% от всичките влогове. Приятели, осъзнавате ли какво казва той? FDIC може да защити само 1 цент на всеки долар. Следващите заглавия са от Time Magazine, октомври 1992 година, FDIC фалира. Правителството затвори вашата банка. Детските социални осигурителни фондове са изчерпани. Работодателите настояват за съкращение на заплатите. Инфлацията достигна 200% на ден. Потребителските кредити са отменени. Добре дошли в Америка през 1995 година. Time показва снимка на нова книга, написана от топ-експерта по финансовите въпроси, Хари Е. Фиги, младши. Предговорът е на сенатор Уорън Б. Рудман от Ню Хъмпшир. Книгата е озаглавена «Фалит 1995. Предстоящият срив на Америка и как да го спрем». Ето цитат от нея, приведен от господин Питър Грейс, председател на CEO в W.R. Грейс Ко. Националният дълг на САЩ надхвърля повече от 1 милиард долара дневно. Ако ние, американците, позволим Вашингтон да продължава този ужас, нашите деца и правнуци нямат бъдеще. Според господин Фиги, само незабавни съгласувани действия могат да спасят САЩ от икономическа катастрофа, по-лоша от голямата депресия. След като в края на 1994 година най-благоденстващата област в Америка, Портокаловия щат, Калифорния, обяви фалит, това е недвусмислено предупреждение, че сме изправени пред неизбежно финансово земетресение от 8,1 по финансовата скала на Рихтер. Как Америка стигна до това положение? През 1913 година съветник на президентът на Съединените щати Удро Уилсън е полковник Емандел Хаус от ордена на Илюминатите. Той упражнява огромно влияние и почти контролира правителството на Съединените щати. Благодарение на неговата находчивост, както вече разказахме, законът за Федералния резерв, чийто максимален ефект се почувства най-силно през 1922, е прокаран по бързата процедура в Американския конгрес. Целта е да се установи нов световен ред и единно световно управление. В резултат от усилията на полковник Хаус и влиятелни мъже около него скоро е създаден и Съвета за международни отношения. След като подписа документа, основаващ Федералния резерв, Уидро Уилсън осъзна каква грешка е направил и каза, без да искам провалих моето правителство. Чарлз Линдбърг, старши, баща на Чарлз Линдбърг, младши, летецът, осъществил полета от Нью-Йорк до Париж, заяви при приемането закона за Федералния резерв. Това постановление учредява най-гигантския тръст на Земята. С подписването му. Президентът Уилсън узаконява невидимото правителство, управляващо чрез властта на парите. Новият закон ще създава инфлация, когато тръстовете искат инфлация. От сега нататък кризите ще бъдат изкуствено създавани. На времето Томас Джеферсън предупреди американците, ако американският народ позволи някога частните банки да контролират паричните емисии, първо чрез инфлация и след това чрез дефлация, банките ще отнемат имота на хората, докато един ден децата ни се събудят бездомни на континента, завладян от бащите ни. Ще се изненадате да научите, че много малко американци осъзнават, че Федералният резерв е неправителствена институция и нито Конгресът, нито президентът упражняват някакъв контрол върху него. Съмразяващата истина е, че Федералният резерв или Американската централна банка е само съставна част от обединен международен банков картел, който днес контролира богатствата на планетата. Има още едно парче от пъзела, което довършва тази гигантска международна игра, чиято. 5. Цел е новият световен ред да стане приемник на борда на Федералния резерв, БФР. Повечето членове на банката на Федералния резерв на САЩ дори не са граждани на страната. Контролиран от група международни банкери, бордът на Федералния резерв няма нищо общо с федералното правителство на Съединените щати. И в същото време от момента на своето основаване през 1913 година, до днес тази институция упражнява силно задушаващо влияние върху американската икономика. Има доказателства, че президентът Кенеди е планирал да отмени Федералния резерв. Той се изправи срещу течението. Дали не го убиха заради това? Те устройват финансова криза. Спомняте ли си шесте цели на световния ред, тайното братство? Третата цел е да поставят Америка на колене чрез развихране на масова криза. Единственото, което ги интересува, е установяването на нов, международен икономически ред, контролиран пряко от елита на най-високите нива на ордена. Елит, сформиран извън демократичните процедури на публичните избори. На езика на глобалистите новият международен икономически ред означава общество без пари в наличност. Това е една от най-съкровените им цели – пълно преустройство на паричната система в целия свят.
Какъв ще бъде катализаторът, който ще причини смяната на образеца, внезапната промяна в глобалното съзнание на хората в Америка и по света, така че народите да пожелаят да предадат суверенитета на страните си на новия световен ред? Можем да се досетим, като наблюдаваме поведението на глобалните ръководители и се вслушаме в това, което казват. Постепенно, стъпка по стъпка, те ни позволяват да съзрем плановете им за въвеждане на нов световен ред. В своята книга «Изгряването на новия световен ред», доктор Денис Кади, доктор по философия, цитира Уилис Харман от Станфордския изследователски институт, непосилната структура на американския дълг може да стане причина за частичен упадък на световната икономическа система. Това може да осигури така необходимата за въвеждането на нов световен ред световна криза. Дейвид Рокфелер, влиятелен ръководител на СЕМО, казва: «Ние сме пред прага на глобално преобразяване. Всичко, от което се нуждаем, е криза в правилната посока и народите ще приемат новия световен ред». В своята книга «Към нов световен ред», Дон Е. Макалвани цитира Римския клуб: «Само революция, заместител на нов световен икономически ред, може да ни спаси». Римският клуб възнамерява да контролира международната търговия, световните ресурси и полезни изкопаеми и океанското управление. В доклад до Римския клуб, съставен под редакцията на Фредрих и Шаф и издаден като «Микроелектроника и общество», се заявява: «Придвижването към общество без пари в наличност изглежда неизбежно при наличния технологичен подем, осигурен от микроелектрониката и значителните ценови предимства, свързани с електронния трансфер на средства». Трикъс Марс, проницателен изследовател и бивш професор в Тексаския университет, ни предупреждава: господарите на парите са решили, че тяхната мечта да управляват света може да бъде постигната единствено чрез преломна финансова криза. Сценарият е ясен. Първо, ще предизвикат огромна финансова катастрофа, последвана от глобална парична криза и после от пепелта като славен феникс ще възкръсне новият международен икономически ред. Мисля, че катализатор за въвеждане на новия световен ред и единното световно управление ще бъде сривът на сегашната валутна система. И от болката, страданието и объркването, господарите на парите, скритата аристокрация, четвъртият райх на свръхбогатите, ще въздигнат това, което те наричат нов световен ред, единно световно. 6. Управление, нов международен икономически ред и прекрайъгълният камък на това управление ще бъде създаването на общество без пари в наличност. Те наричат себе си глобалисти. Работят денонощно чрез организации като Илюминатите, СЕМО, Тристранната комисия, Римския клуб, Обществото череп и кости, Американското братство на смъртта, Масонския орден и много, много други нелегални организации като европейските билдерберги. Разполагат с подкрепата на огромни финансови средства от Ротшилд и Рокфелер и свръхмощни обединени банкови картели. Те планират срив на икономиката и настоящата финансова система, въвеждането на нов световен ред. Създаването на световна икономика, контролирана от могъща единна световна централна банка. Ще успеят ли? Книгата «Откровението на Йоан» ни казва, че ще успеят. Ще осъществят плана си. Но те не осъзнават, че изпълняват Божието Слово, което е казало за тях преди близо 2000 години, Откровение 17 часа и 17 минути, защото Бог тури в сърцата им да изпълнят Неговата воля, докато се сбъднат Божиите думи. Те са в Божия дневен ред, в Божията програма. Те копаят черна дупка и се оставят да бъдат манипулирани в ръцете на световния диктатор, когато Библията нарича звяра, мъжа на греха, антихрист и лъжехрист, мъжът, който ще бъде самият въплътен Луцифер. Луцифер ще ходи по земята като човек и ще притежава сатанинското число 666. Това е едно от най-удивителните пророчества в цялата Библия. В Откровение 13 се предсказва как световният диктатор ще установи нов международен икономически ред, общество без пари в наличност, в което всички парични средства и кредитни карти ще излязат от употреба и цялата търговска дейност на света ще бъде осъществявана чрез знаци, кодове и числа. И принуждаваше всички, малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да им се тури белек на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава, освен оня, който носи за белек името на звяра, или числото на неговото име, Откровение 1:3, 1:6-1:7. Благодарение на фантастичните темпове, с които се развиха технологиите, техническата система за осъществяването на новия финансов ред вече е готова. Директивата е всички нации изцяло да компютъризират системите си за трансфер на средства. Техническият механизъм вече е в състояние да стартира система, в която цялата търговия на земята ще се осъществява без чек или пари в наличност. Тя се нарича електронна система за трансфер на средства. Господин Уили Уд, младши, автор на «Общество без пари в наличност» и «Свят без пари» публикува през 1981 година статия, озаглавена «Нови пари за нов свят». Там се казва: сегашната икономическа система се намира пред катастрофа и пълен срив. К.
Кризата, която престои, обещава да бъде по-съкрушителна от тази през 30-те. Тя няма да бъде случайна. Ще я предизвикат преднамерено. Целта и кратко ще бъде да постави света, особено Америка, на колене, викайки за нещо или някой, който да облегчи болката. Това нещо ще бъде новият световен ред, а този някой – новият световен лидер с неоценим талант и сила. И целият свят ще бъде заблуден. Лари Бъркет е един от най-изтъкнатите американски финансови експерти. Той е християнин. И предупреждава за бързото приближаване на кризата. Ето неговите съвети към тези, които са. Достатъчно мъдри, за да разчитат знаците, ако не греша и разбирам правилно тенденциите, трябва да бъдем финансово безукорни. Тези, които успеят да постигнат това, ще са сред малцината съхранени в предстоящата криза, която може да се окаже най-голямото икономическо бедствие на хилядолетието. И добавя в Christian American Newspaper, мисля, че вървим към въвеждане на електронната валута. Няма да използваме никакви. 7. Пари. Това е единственият начин, по който можем да се възстановим и да спрем това, което става, контрол и съвършено нова валута, която да позволи стабилизацията. Единственият начин, по който може да се направи това, е електронния. И още, това ще се случи, когато икономиката няма да може повече да поддържа лихвените изплащания на националния дълг. Тогава президентът ще поеме властта над страната въз основа на закона от 1975 година. Бъркет продължава, президентът ще поеме пълния контрол над икономиката и за определен период от време ще спре валутните потоци и банковите сделки. А когато банките пак отворят, ще каже, ако имате долари, върнете ги, те повече не са ви нужни. За всеки долар ще ви дадем цифра. От този момент нататък, всички сделки ще се извършват чрез система за електронен трансфер на средства, SETS. Така ще въведем общество без пари в наличност. Съвременната технология има възможностите да постави микрочип на дясната ръка или върху челото на всеки човек в промишления свят. Скоро цялата търговия на Земята ще бъде осъществявана чрез системата за електронен трансфер на средства, която изключва употребата на пари в наличност. Книгата Откровение се разгръща пред очите ни са. Удивителна точност. Пригответе се за световна валута. Преди няколко години получих брой на списание Economist. Economist е едно от елитните финансови списания в Великобритания и се публикува в Лондон и Ню Йорк. То се чете като истинска синя книга Белпр, сборник от документи, издание на британския парламент, от финансовите ръководители на целия свят. Заглавието на статията, която прочетох, беше «Пригответе се за световна валута». По повод на списанието, нека цитирам Тикс Марс, бивш професор по политология и международни отношения в Тексаския университет. В своята книга «Милениум» той пише, на предната корица на Economist имаше изображение на птицата Феникс, възкръсваща от горящата пепел на всички световни валути. На врата и кратко имаше веришка, на която висеше златна монета с думите 10 феникса. Няма да мине много време, докато долара се срине, той ще се срине и тогава, пишете на феникс и го приветствайте, когато дойде. Господин Марс обяснява. Фениксът е бил древен символ в Египет и Финикия и е представил Луцифер. Той е птицата, която възкръсва в небето под формата на утринна звезда. Луцифер, Сатана, приел измамно външността на утринната звезда. Исус се явява в Откровение 22 часа и 16 минути, аз съм светлата утринна звезда. Това е поразително, символът избран от световния елит за новия международен икономически ред е древният символ на Бога на този свят, Луцифер. Шокът е още по-голям за тези, които знаят Божието Слово. Подобна световна икономика е описана в книгата Откровение, 13 глава. Новият международен икономически ред, ни казва Библията, ще бъде едно общество изцяло без пари в наличност, в което всеки ще има белег на дясната ръка или челото си и всички жители на света ще се покланят на Луцифер, Сатана, богът на този свят. Редица мои наблюдения през годините ме навеждат на мисълта, че ръководителите на религията New Age, както и глобалистите, независимо дали икономисти и политици, имат тайно разпространен език. Това е езикът на окултния символизъм. Нов международен икономически ред. Дали пък списанието Economist, едно от най-мощните финансови издания в света, не дава знак, че предстоящата икономическа криза е благоприятна възможност да се лансира в света. 8. Едно преднамерено и предварително подготвено решение, новият световен ред, в който Земята ще бъде разделена на 10 области, управлявани от върховен световен лидер, сатанински контролиран, Луциферов, световен диктатор. И така глобализацията започна. Според плановете на Ордена Тристранната сфера, коалицията от трите велики нации ще контролира планетата. ЕС, Европейски съюз, ще станат
седалището на единното световно правителство и от столицата му ще управлява върховният лидер на света. Тези планове са в поразително съответствие с Божието Слово, което говори за тях в книгата Даниил, писана преди 26 века. Намерението им? В разгара на предстоящата финансова криза, жителите на Земята буквално ще молят за лидер, който да ги изведе от хаоса на финансовата катастрофа. Тогава орденът ще обяви, че се създава Федерация Земя и започва нов световен ред, единно световно управление. Селем Кирбън, журналист и известен изследовател в своя репортаж «Предстоящата единна световна валута», казва, основната им задача е да затворят малките банки и да развият конгломерат от няколко огромни банки, като накрая всички ще се обединят в една централна банка. И така, Световна централна банка. Колко близо сме до създаването на една Световна централна банка? Може би ще бъдете изненадани да разберете, че Световната банка е създадена и вече действа. Общество без пари в наличност, кога? Имам основания да смятам, че съществува глобална електронна система, която работи без прекъсване 24 часа в денонощието и оперира ежедневно с билиони парични единици по цялата планета. Кодовото обозначение на всяка транзакция е винаги един и същ трицифров номер. И той е 666. Когато чух това, не можех да повярвам на ушите си. Това е ключ, с помощта на който вече можем да дешифрираме катализаторът на внезапната и глобална смяна в мисленето на цели нации, в чувствата на милиарди хора по света, които ще бъдат накарани да въззовават и молят за единното световно управление на новия ред. Чуйте какво казва мегабанкерът Дейвид Рокфелер, една криза в правилната посока и човечеството ще направи гигантския скок към новия световен ред. Предполагам, знаете добре каква е тази криза в правилната посока. Нека чуем мнението и на някои от най-проницателните валутни експерти в Америка и света. Джон Заджак, един от най-големите финансови експерти, съветник на големите корпорации. В Америка, казва в своята книга, предстоящите катастрофални промени на планетата Земя, финансовата система на свободния свят е пред прага на голяма катастрофа. Тя почти се срина през 1987 година, когато правителството беше готово да започне да печата нови пари. Да, водещите финансови експерти на Америка предупреждават, че сме на ръба на пълен срив и единствено Световната банка и международните банкери са в състояние да го предотвратят. Лари Бъркет, когато цитирахме преди малко, наскоро издаде последната си книга «Предстоящото финансово сътресение». Там той представя своята визия за бъдещето. И макар че определя позицията си като възможен сценарий, аз вярвам, че между редовете той иска да ни внуши, че това не е просто измислица. Ето основните моменти: щатите претърпяват финансов срив, както през лятото на 1987 година банките затварят. S&LTS се разоряват. Застрахователните компании фалират. Масовата криза е повсеместна. Президентът на Съединените щати свиква съвещание на най-високо равнище с мегабанкерите и големите мултинационални корпорации. В последвалите словесни пререкания президентът казва: «Господа, аз съм главата на правителството в Америка. Има само едно възможно решение. Една единствена надежда за нашата нация. Трябва да се придвижим бързо към общество без пари в наличност». 9. Налице са неопровержими доказателства, че механизмът и технологията на това придвижване отдавна се подготвят и планираното общество без пари в наличност може да стане факт само за една нощ. В своята книга «Денят, когато доларът умря», Уилард Кантелум, голям финансов експерт и изключителен християнин, разказва как още преди 25 години в Женева, Швейцария, е присъствал на заседание на големите банкери на планетата и е бил свидетел на плановете им да преустроят цялата световна финансова система. Още преди четвърт век преустройството на паричната система вече се е замисляло от най-високо поставените ешелони на финансовата власт в света. Исус ни предупреждава за тези дни. Те се движат по Божията програма. Всичките им ходове вече са предвидени. Нашият Господ говори за това. В Евангелие от Лука, 21 глава, той предупреждава за последните дни. Нека да прочетем тези стихове. Там Господ говори за морето и бурните вълни, човешките сърца ще примират от страх, ще има знамения на слънцето, луната и звездите, семоковницата ще разцъфти. Вярвам, че това е Израел, завръщащ се в земята си. И после ни казва: а когато почне да става това, изправете се и повдигнете главите си, защото изкуплението ви наближава, Лука 21 часа и 28 минути. А в стих 34, той ни дава указание за това какво ще се случи и колко внезапно ще ни застигне то. Ето стихове 3-4, 3-6, но внимавайте на себе си, да не би да натегнат сърцата ви от прияждане, пиенство и житейски грижи, и ви постигне оня ден внезапно като примка, защото така ще дойде върху всички, които живеят по лицето на цялата земя, като клопка, без предупреждение, капанът ще штръкне.
Но бдете всякога и молете си, за да сполучите да избегнете всичко, което предстои да стане и да стоите пред човешкия син, Лука 2:1-3:4-3:6. Какво трябва да направим сега като християни, за да се подготвим за настъпващите кризисни дни? Ето някои от мерките, които ще ни помогнат да посрещнем дните на финансовата криза. Как да се подготвим за кризата? 1. Избавете се от дълговете. Най-добрите финансови аналитици са единодушни – избавете се от дълговете. С други думи, отървете се от дълговете колкото е възможно по-скоро. Доне Макалвани, редактор на MCIL VANY Intelligence Advisor, един от най-престижните и компетентни финансови бюлетини от национален, ако не и от световен мащаб, четен от сенатори, президенти и министър-председатели в около 52 страни, ни препоръчва два начина да се освободим от дълговете си. Цитирам, можете да разпродадете някои от авуарите си и да изплатите дълга си. Или да предвидите кредити в бюджета и като спестявате пари ежемесечно да увеличавате ипотечните си плащания. Всяка година в Съединените щати се обявяват около 600-700-000 фалита и още 1,2 милиона обвинения в несъстоятелност постъпват в съда. Библията ни казва, че заемополучателят е подчинен на заемодателя. Така че благоразумният начин да започнете да изплащате дълга си е да не допускате нов дълг. Всички големи финансови съветници казват. Само тези четири думи отърви се от дълга. При упадък и криза можем да оцелеем, ако нямаме дългове. Щом постигнете тази цел, започнете да изграждате резерви. Спестявайте, ако е възможно, до 10% от доходите си. Небесният Бог ги контролира. Те не могат да помръднат, докато Той не им даде зелена светлина. Но Библията ни разкрива, че идва ден, и аз вярвам, че Той не е много далеч, когато Бог ще им позволи да въведат своя нов световен ред и новата си финансова система, която 10. Ще установи навсякъде по планетата общество без пари в наличност. Божието Слово ни казва, че това ще стане с помощта на белега, белега на звяра, описан в Откровение, глава 13. Така че аз ви предлагам да молите Бог за мъдрост, за да ви покаже как да се отървете от дълговете си и да ви насочи в дните на кризата. 2. Дръжте на склад някакви хранителни запаси. Това не е само мое мнение. Почти всички финансови експерти казват, че трябва да разполагаме с хранителни запаси за половин до една година. С това нямам предвид да похарчите хиляди долари и да избягате в скрита планинска колиба или да живеете извън страната. Нищо подобно. Но все пак заделяйте по-малко трайни хранителни запаси. Когато пазарувате в супермаркета, отделяйте консерва сьомга, консерва риба тон, може би консерва боб, и постепенно по този начин, едва ли ще забележите изразходваните суми, ще изградите хранителен запас за указания период. В случай, че навлезем в икономическа криза, вие ще можете да прибегнете към тези резерви. Доне Макалвани, в цитираната вече книга «Към нов световен ред», разкрива, сериозно безпокойство предизвиква факта, че почти няма останали американски хранителни резерви. Със своята безгранична мъдрост, нашето правителство е продало или дало повечето от нашите хранителни резерви на руснаците. Американският хранителен запас е застрашително нисък. Ние имаме останали запаси за 30 до 45 дена. Това е всичко. Руснаците имат 30 годишен резервен запас. Недостигът на храна през 1990-те в Америка е една реална възможност. Това не е само празно викане «Вълк, вълк», а документирана опасност. Трябва да сме наясно с нея. Президентът на Съединените щати наскоро е получил ново правомощие с изпълнително разпореждане, наречено БННО-1, банкова наредба за непредвидени обстоятелства номер 1. За какво става дума? Ами, за това, че когато поиска президентът може да замрази всички авуари за една нощ само с един подпис. Ако това се случи, а вие пожелаете да закупите хранителни запаси за непредвидени обстоятелства, или да речем предавател, или радио, ще бъдете счетени за човек, който се запасява и ще подлежите на незабавен арест. Това е абсолютен факт. Мъдрият и благоразумен човек трябва да започне да закупува оборудване за оцеляване още от днес. Избирайте най-доброто от това, което можете да купите, включително инструменти и пр. 3. Не инвестирайте в рисковани начинания. Фондовата борса е неустойчива. Тя е само за спекуланти. Може да достигне до рекордни височини или да спадне рязко за една нощ до най-низките си точки. Спомняте ли си 1929 година, когато фондовата борса достигна върха си? На следващия ден се срина. Един от най-големите изследователи в тази област казва, в днешно време не бих вложил и 10 цента във фондовата борса. 4. Дръжте вкъщи неголеми резерви от пари в наличност. Благоразумно е да имате малко пари в наличност вкъщи за трудни времена.
Или ако има банкова почивка, опитайте се да предвидите това, като спестите 10% от приходите си в семейния бюджет. 5. Не влагайте парите си в корпоративни бонове. Те са несигурни в днешно време. 6. Избягвайте комуналните и корпоративни бонове. Много общини са на ръба на финансовата несъстоятелност. Избягвайте всички комунални и корпоративни бонове. 7. Не влагайте парите си в рискови институции. Ако дадена институция не е обезпечена от американското правителство, не влагайте парите. 11. Си в нея, докато правителството не е гарантира най-малко до 100 000 долара. Бъдете внимателни с грандиозните оферти за висока възвръщаемост на вложенията ви. Ако ви казват, знаем как вашите пари могат да ви донесат 20 или 25% лихва, докато банката, в която спестявате, ви дава само 3 до 7%. Внимавайте! Не се хващайте на въдицата на подобни грандиозни обещания. Звучи прекалено хубаво, за да е истина. И вероятно не е. Истина. 8. Запазете малко сребърни и златни монети, но не ги давайте на съхранение в банките. Не ги съхранявайте на място, където нямате пряк достъп. Самите вие ги съхранявайте. 9. Съкровищните бонове са сравнително сигурни, но не ги купувайте чрез паричен фонд или паричен борсов фонд. Купувайте ги самостоятелно и ги запазвайте самостоятелно. Те са обезпечени от американското правителство. Не можете да загубите от тях, докато самото правителство не се разори. 10. Наблюдавайте банката си или вашите SNL. Наблюдавайте редовно работата на вашата застрахователна компания. Би било добре да я проверявате на всеки 6 месеца. Миналата година 400 банки бяха разорени. През 1991 година фалираха десетки застрахователни компании. 11. Наблюдавайте вашите осигурителни полици. Често има скрити вратички в полицата. Понякога написаното с дребен шрифт ви взима това, което написаното с големи букви ви дава. Често в полицата има скрити клаузи. Нека вашият финансов или правен съветник я прегледа, преди да се ангажирате с нея. Самодоволството може да ви излезе скъпо. Миналата година голямата Executive Life Insurance Company в Калифорния фалира внезапно, без предупреждение. Мартин Вайс, автор на Wise Report, финансов доклад, ценен изключително високо в съответните среди, наскоро даде показания пред Банковата комисия на Американския сенат, част от които бих искал да цитирам. Ние сме пред прага на катастрофа, която ще разтърси застрахователната индустрия до самите и кратко основи. Причината за това бедствие не се ограничава само с една шепа стари бонове. Последствията му не свършват само с фалита на няколко слаби компании. Бедствието, което се задава, е резултат от дългогодишното високо рисково инвестиране. То може да завърши с дълги десетилетия трудности за милиони американци. А ето как завършва, ако смятате, че разполагате с време за действие, чуйте какво ми разказа една вдовица наскоро: влагах всичките си спестявания в Executive Life. Видях ниския рейтинг, който и кратко дадохте, но чаках прекалено дълго. Когато накрая помолих компанията да анулира договора и върне обратно парите ми, получих писмо от президента на компанията, в което ми съобщаваха, че няма нищо обезпокоително и няма за какво да се тревожа. Преди да мога да отговоря, специалният пълномощник обяви мораториум и сега всичките ми пари са замразени. Съмнявам се, че някога ще получа обратно и едно пени. 12. Не спестявайте суми над 1000 долара в банкноти със старите номинали. Новите банкноти сега са с номинал от 100 и от 50 долара. Когато отново пуснат емисия и монетният двор е отпечата, всички стари банкноти с номинал 20, 10 и 5 долара ще бъдат изтеглени от обращение. Ако спестяванията ви в старите номинали надхвърлят 1000 долара, вие незабавно ще събудите подозрението на IRS. Можете да бъдете глобени и заставени да попълните голям брой документи. Не дръжте вкъщи суми, надхвърлящи 1000 долара в стари номинали. 12. 13. Започнете постепенно да изваждате от употреба всички кредитни карти. Направете пластична операция. Точно така, нарежете на парчета всичките си кредитни карти. Ако все пак използвате кредитни карти, дисциплинирайте себе си и ги използвайте само за търговски дейности, а не за лична употреба. Препоръчвам ви една статия, поместена в рубриката на Ann Landers. Не че съм почитател на Ann Landers, но авторът на въпросната статия е професор по финанси във водещ американски университет. Ето неговите съвети. Той ги излага последния начин. А всеки месец изплащайте пълната дължима сума от кредитната карта. Никога не позволявайте да остане салдо, върху което да ви се начислява лихва. Дори 14% са твърде висока лихва за повечето потребители. Ако нямате достатъчно месечни приходи, за да изплатите сумата, изберете следващата възможност. Б. Извадете ножиците си. Нарежете всичките си кредитни карти и анулирайте всичките си текущи сметки.
Вплащайте в брой всички покупки, освен къщи и коли. Ако не можете да плащате в брой, не купувайте. Помислете. Ако вписвате в сметката си нови покупки, вие все едно ще трябва да ги платите скоро или да удължите срока на плащанията. Така няма да се отървете от високите лихвени проценти. Плащането в брой има следните предимства: ускорява лихвените ви изплащания до един месец, забавя продажбите на дребно до един месец, намалява лихвените постъпления към кредиторите, банки. Финансови компании и универсални магазини помага ви да избегнете финансови затруднения. И вероятно дори фалит позволява ви да спите спокойно. Всяка година предлагам тези съвети на моите студенти. Никой все още не ме е обвинил в насърчаване на антиамерикански навици на потребление. 14. Сигурна инвестиция. Знам къде можете да направите печеливша инвестиция. Моето семейство прави тази инвестиция вече доста години, 35 и повече. Ние сме намерили най-сигурното място от всички, мястото, където плащат най-висок лихвен процент и най-големи дивиденти. Нито един вложител досега не е загубил там и пени. Препоръчвам ви го горещо. Инвестираме усилено в Божието царство. Недейте си събира съкровища на земята, гдето молец и ръж да ги изяжда, и гдето крадци подкопават и крадат. Но събирайте си съкровища на небето, гдето молец и ръж да не ги изяжда, и гдето крадци не подкопават, нито крадат. Матей 6 часа и 19 минути. Помагаме за издръжката на 9 мисионера по целия свят. Нашите дивиденти ще бъдат спасените души в деня, когато ще застанем във вечността в присъствието на нашия Господ, защото онези, които обръщат мнозина в правда, ще сият като звездите до вечни векове. Това е най-надежната инвестиция, която може да бъде направена на тази планета. 15. Молете се за мъдрост, Бог ни направлява. Святият Дух е нашият PARACLITUS, нашият утешител, този, който е дошъл да ни опътва в истината. Има опътване и мъдрост за този, който иска. Господ ни дава обещание в Притчи 3:5-6, оповай на Господа от все сърце и не се облегай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него, и Той ще оправи пътеките ти. Молете Бога за мъдрост, за да знаете как да се грижите за семейството си в размирни времена. Той ми казва в Яков 1:5-6, но ако някому от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога, който дава на всички щедро без да укорява, и ще му се даде. Но да проси с вяра, без да се съмнява ни най-малко. 16. Ако дойдат трудни времена, Бог ще ви помогне. Ако настъпи финансов срив, а всичко сочи, че вървим натам, Бог ще ви помогне. През 1929 г., когато бях на 7 години, нашето семейство загуби всичко, което имахме. Останахме дори без мандрата, която притежавахме. Цялото ми детство премина в годините на една ужасна криза. 13. Най-тежката през този век. Баща ми работеше за няколко долара на ден. Преместихме се в едно стопанство за памук в Централна Калифорния. Бях на 10 години, когато отивахме на работа с баща ми толкова рано сутринта, че звездите все още се виждаха. Работехме през целия ден до късна нощ, когато звездите отново се появяваха. Не престанах да работя и през времето, докато учех в двата колежа. Бог не се проваля. Нито веднъж Бог не ме провали. В онези дни на мизерия, цялото ни семейство се обърна към Него. Живеехме в малък град в Калифорния. Нямахме с какво да ходим на църква. Една вечер, когато баща ми отишъл до дюкена на обущеря, той му казал: ти си нов в нашия град. Намери ли къде да ходиш на църква? Баща ми отвърнал: не, ние нямаме подходящи дрехи. Собственикът отвърнал: в нашата църква не гледаме дрехите. Ние ви обичаме каквито сте. Баща ми тръгнал надолу по улицата и отишъл в една бакалия. Собственикът му казал: твоето семейство е ново в тази област. Ходите ли някъде на църква? Баща ми му дал същия отговор, който бил самата истина: ние нямаме дрехи, с които подобава да се ходи на църква. Собственикът на магазина отвърнал: в нашата църква не гледаме дрехите. Ние ви обичаме каквито сте. И той поканил баща ми на църква, същата, в която го поканил и обощарят. Следващата неделя цялото семейство отидохме в тази църква. Не се мина много време и всички приехме Исус Христос като наш Господ и Спасител. Неохолството води до Бога. Във време на голямо изобилие хората биват завличани в света и се отдалечават и отвръщат от Бог. Но трудните времена и времената на финансова криза отново ги връщат към Него. И се е казвал: защото, когато твоите съдби се вършат на земята, жителите на света се учат на правда. Исая 2:6-9. Почти всички големи световно известни мисионерски общества са създадени в разгара на голямата депресия от 1929 година до 1935-36. Нашият Бог не е Бог на инфлацията. Нашият Бог не е Бог на кризата. Той е Бог всемогъщи. Той е суверен.
Той притежава добитъка, който е по хиляди хълмове. Неговото име е Елседа, Бог, който е достатъчен, вседостатъчният. Той е бил достатъчен за вчерашният ти ден, той е достатъчен за днешният ти ден, той ще бъде достатъчен за всичките ти утрешни дни и ще бъде достатъчен за цялата ти вечност. Той е същият вчера, днес и довека. Има едно обещание, което е значило много за мен през годините. То се намира в Филипяни 4 часа и 19 минути. А моят Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство в слава в Христос. Исус. Дори и една частица от вас не трябва да се страхува. Ако познавате Господ Исус Христос като ваш Спасител и го обичате и живеете в Него, не трябва да се страхувате. Нищо не може да ви докосне, ако Той не го допусне. В Него завинаги е вашата безопасност, спасение и сигурност. Господ ни дава чудесно обещание в Евреи 1:3, 5-6, не се впримчвайте в сребролюбието, задоволявайте се с това, що имате, защото сам Бог е рекъл, никак няма да те оставя и никак няма да те забравя, така щото дразновено казваме, Господ ми е помощник, няма да се обоя, какво ще ми стори човек. И помнете притчи 18 часа и 10 минути, името Господно е яка кула, праведният прибягва в нея и е поставен нависоко. 14. Коректор, Бойка Юрокова, графичен дизайн, Енчо Тодоров, Девин 4800, Улявор 6. И му бе позволено да вложи дихание в образа на звяра, така че образът на звяра да проговори, също и да направи да бъдат избити онези, които не се покланят на образа на звяра. И принуждаваше всички, малки и големи, богати и бедни, свободни и роби, да им бъде сложен белек на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава, освен онзи, който носи за белек името на звяра или числото на неговото име. Откровение 1:3, 1:5-1:7. Един свят без пари в наличност. Без валута, монети, чекове и кредитни карти. Всички покупки и продажби на земята се осъществяват посредством нещо като белек или емблема, имплантирани на всеки човек. Невъзможно. Прекалено фантастично. Моля, продължете да четете. Ние, членовете на ООН, най-тържествено заявяваме нашата обединена решителност да работим без отлагане за установяването на нов международен икономически ред. Преди почти 35 години Уилард Кантелън, християнин, благородник и паричен експерт, разкри на християнския свят, че е присъствал на съвещание, където международните банкери от цял свят са обсъждали въвеждането на общество без пари в наличност. По този повод той написва книгите «Денят, когато доларът умря» и «Нови пари или нищо», в които прави разкритието, че елит от международни финансисти планира в един момент да извади от употреба всички налични пари на земята, валута, монети и чекове, и да въведе система, в която цялата търговия ще се осъществява чрез знаци, кодове и числа. Днес познаваме този проект под името «Електронна система за трансфер на парични средства». Компютърните специалисти работят върху задачата да въведат система, в която всеки индивид на земята да е означен с определено число, което да бъде използвано за търговски цели, купуване и продаване. Докладът предполага, че един такъв цифров номер може да бъде татуиран с лазер върху челото или ръката на човек. С въвеждането на този международен знак ще може да се премахне цялата валута. Никой няма да може да купува или продава, без да има документ за това или цифров знак. Очаква се обществото без пари в наличност скоро да стане реалност. Дълго обсъждано, то вече е почти готово. В близко време се очаква навсякъде по света да влязат в употреба банкови карти. Ще бъдете ли изненадани да научите, че преди почти 2000 години всичко това вече е било? Едно. Открито на апостол Йоан, заточен от римския император в един трудов лагер за роби на остров Патмос в Средиземно море. В дните на Древен Рим, когато обявявали някого за враг на държавата, обикновено го осъждали на изгнание в Патмос. Там се намирали солниците на Рим. Престъплението на Йоан било, че е вярващ християнин. Годината била около 95 слъх, смята се, че по това време Йоан е бил на 90 години. И ето един ден той погледнал в бъдещето през очите на Бог и видял времето, известно като последните дни, и видях звяр, който излизаше от морето и имаше 10 рога и 7 глави, и на роговете му 10 корони. Откровение 1:3:1. Последният диктатор в историята. Почти 6000 години преди откровението на Йоан, Бог открил на пророк Даниил същия. Световен диктатор на последните дни, Даниил, глава 2:7. Бог предрекал, че велик диктатор ще поеме управлението на възстановената Римска империя, съставена от 10 нации. Той ще накара всички нации на земята да подкрепят едно общо световно правителство и ще се наложи като върховен главнокомандващ и абсолютен диктатор в една система на тирания, наречена Нов световен ред.
той ще бъде обожествяван и ще му се покланят като на Бог. Когато това се случи, обществото, череп и кости, стоящо в сянка, ще е изпълнило своята. Заветна цел – едно тоталитарно световно управление от социалистически тип, основано от ордена според логиката на Хегеловата диалектика, в което държавата е неограничена и свободата на индивида се състои единствено в слепото подчинение на държавата. Новият световен ред ще бъде съпроводен от блясъка на нова световна религия – религията на Ню Ейдж. Още световна църква, описана в Библията, Откровение 17, като Великата блудница. Тази сатанинска, подправена църква на последните дни ще бъде фалшификация на истинската църква, измита с кръвта на Исус Христос. Световният диктатор, Антихрист, ще поеме контрола над всичките банкови системи в света. Той ще се провъзгласи за глава на глобална световна банка, нещо като Американския федерален резерв, но в световен мащаб, Белпрев, и за първи път в историята на човечеството ще въведе едно общество, което ще функционира изцяло без пари в наличност. Йоан видя нещо изумително, белегът, който световният диктатор имплантира върху дясната ръка или челото на всички хора на Земята, така че никой да не може да купува или продава без него. Възможно ли е ние, които живеем в последното десетилетие на 6-то хилядолетие, да свършим в такъв свят, подобен на кошмар от Оруел? Синьор Сколастикс, едно светско списание, показа гимназиални ученици от целия свят статуирани по челата им числа. А в съпровождащата статия, озаглавена «Обществени нужди и частни права, кой ви наблюдава», се казва, цялото купуване и продаване в програмата ще се осъществява чрез компютър, без пари, без ресто, без чекове. В програмата хората ще получават определен номер, татуиран на китката на ръката или на челото. Номерът ще се поставя чрез лазерен лъч, така че да не се усеща. Имплантацията няма да се вижда с просто око и ще е постоянна като отпечатъците на пръстите. Всички артикули на потребителните стоки ще бъдат маркирани с компютърен знак. Компютърният терминал в магазина ще намира номера на артикула от щанда и номера в човешкото тяло и автоматично ще изважда сумата на покупката от специалната сметка на лицето. Нова парична система. Господин Кантелън казва в книгата си «Нови пари или нищо», вече почти цяло десетилетие банкерите и техническите специалисти от Европа работят трескаво за установяването на една нова цифрова система. През 1977 година доктор Хенрих Елдеман, главен аналитик на ЕСА, обяви, че е готов да започне да определя номер на всеки човек в света. И уточни, че планира да използва за тази цел номер, състоящ се от 18 цифри, обединени в три групи по 6. Доктор Елдеман открил, че един компютъризиран план за възстановяване вече е на път да сложи в 2. Ред световния хаос. На среща през 1974 година, събрала на едно място ръководители на общия пазар, съветници и учени, доктор Елдеман представил звяра. Той е гигантски самостоятелно програмиращ се компютър с възможности да номерира всяко човешко същество на Земята. Сега нека представя доктор Патрик Фишер, един от най-изтъкнатите компютърни учени в света през 70-те, преподавател в университета Емаджил в Монреал, Канада. В разговор по радиото на Югозападната църква на Оклахома с доктора по философия Емил Гаверлик, той разкрива, че всеки човек от промишлените нации в света е свързан с свръхкомпютър, разположен в Европа. Той добавя, че има само една стъпка до появата и възхода на световен диктатор, който ще контролира икономиката на целия свят. Според него всичко ще започне с окончателното издаване на дебитни карти за всеки човек, дебитна карта ще бъде издадена на около 2 милиарда души по Земята. Тя ще позволява кодирането на всеки човек по света. Числата, започващи с 666. Един гигантски компютър в Европа съхранява база данни с 18 цифрени номера, кодиращи човечеството. Вашият също е там. Всеки от тях започва с цифрите 666. Откъде знам това? Християнският свят е изключително задължен на доктор Мари Релфе за двете и кратко книги, когато парите ви се губят и новата парична система. Тя разкрива как с Божията помощ успяла да разгадае тайната на баркодовата система, UPC. Разкритието и кратко е смайващо, международната баркодова система представлява 18-цифрен номер, базиран в компютър, наречен Белгийският звяр. Тя разбрала това в разговор с някои от международните банкери по света, US News and World Report изцяло поддържа думите и кратко. Въпросният номер съдържа три цифри, 666. 666 е международният код, който активира световния компютър в Брюксел, Белгия. 110 е националният код, който активира централния компютър на САЩ, следва регионалният телефонен код на областта, където живеете, и накрая 9-те цифри на вашия социално-осигурителен номер. По такъв начин в тази система вашият личен осигурителен номер се чете 666-1100,
кода на областта, 9-цифрения социално-осигурителен номер. Така се получава едно 8-цифрено число, съставено от 3 групи по 6 цифри. Например, 666-110205-54011-1476 цифри 6 цифри 6 цифри. Не е ли шокиращо? Числото 666 е международен код, който активира световен компютър. Първите три цифри от номера на всеки човек в света са 666. Тук е нужна мъдрост, който е разумен, нека сметне числото на звяра, защото е число на човек, а числото му е 666, откровение 13 часа и 18 минути. Нима се движим към общество, в което целият свят е управляван от числото 666. Числото на единното световно управление в последните дни. Отговорът е недвусмислено да. Библията разкрива, че последното общество в историята на света ще бъде общество без пари в наличност, действащо под знака на числото 666. И той е поблизо, отколкото си мислите. През 1985 година в една църква в Орегон разказах пред слушатели за системата на 1-8, цифрените международни номера. В края на срещата един мъж ми подаде своята виза карта, току-що получена по пощата. На предната и кратко страна беше отбелязан неговият номер 666110509540210316, последните. Девет цифри са променени, за да запазим анонимността на човека. Понастоящем 18-цифрените номера се изписват с шифър на метална лента на гърба на кредитната или дебитната карта и са невидими с просто око. Тери Галоней, бивш директор на комуникациите за Виза, казва, и да се протестира шумно това няма да помогне. Неудобството, което причинявате, ще свърши в едно от вашите досиета. И в деня на получаване, когато напълно и изцяло зависим от нашите карти или каквото друго средство за преживяване ги замени, може да се окажете съвършено сам, без никой друг до себе си. 3. Заговорът се заплита. Стъпка по стъпка, създавайки обстоятелства и причини, обуславящи еднозначно хода на събитията, привържениците на новия световен ред ни тласкат към общество без пари в наличност, системата на белега на последния диктатор. Това е разкрито от Съветия Божий дух още преди 2000 години. И принуждаваше всички, малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да им бъде сложен белег на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава освен оня, който носи за белег. Откровение 1:3, 1:6-1:7. По време на един самолетен полет преди 13 години гледах кратък 15-минутен филм, който бордовата стюардеса пусна на пътниците след излитането. Това, което видях и чух в него, ме изуми. Ето същността му в едно изречение – намираме се на прага на едно общество, функциониращо без пари в наличност. Общество, в което цялата валута, разменни пари и чекове ще излязат от употреба и всички покупки и продажби ще се осъществява чрез система за електронен превод на парични средства. На 7 ноември 1989 година в телевизионното шоу «Добро утро, Америка», Чарлз Гибсън и Джоан Лъндън говориха за бързото разпространение на системата за дебитни карти. Тогава за първи път по телевизията чух изречението «Това ни приближава към общество без пари в наличност». Белгийският звяр. В момента гигантският мегакомпютър на света се намира в Люксембург, преместен там от Брюксел, столица на ЕС и отскоро финансова столица на света. Неотдавна изнесоха там крайви от Станфордския университет. Името на компютъра е Звярат. Менеджерите в една американска банка наскоро били осведомени, че сделките ще се осъществяват чрез свръхмощен европейски компютър, наричан Звярат. Ето неговият акроним, с наклонена черта B, Brussels Brukselski, в наклонена черта I, Electronic Electron NU, в наклонена черта A, Accounting счетоводен, в наклонена черта S, SRVLLINC надзор, N, а наклонена черта T, Terminal терминал. В момента системата разполага с 14 терминала. Не бива да бъркаме тази система с предстоящия ръководител на възстановената Римска империя, ЕС, който в откровение 1:3:1 е наречен Звярат. Компютърът не е Звярат, антихрист. Звярат ще бъде човек, контролиран от сатана диктатор. Но тази система ще бъде наложена в един критичен момент, за да контролира икономиката на света. Нека се върнем към разказа на Лари Госхорн, който, както си спомняте от предишната статия, е президент на компанията Robotics International и един от най-изтъкнатите специалисти в областта на новите технологии. На среща с група християнски бизнесмени от Южна Каролина той разказва как неговата компания заедно с компанията Burroughs изгражда глобална система, свързваща всички FDIC банки на земята с гигантски мегакомпютър в Европа. Вече преведохме част от тази вълнуваща история, с чийто запис на аудиокасета разполагаме. От разказа на господин Госхорн става ясно, че той е наясно с библейските пророчества и всъщност е знаел, че ги изпълнява.
Ако сега имате дебитна карта и я поставите в който и да е банкомат в света, той ще ви свърже с европейския свръхкомпютър и първите три цифри, които ще активират картата ви, ще бъдат 666. Не, не бързайте да задавате въпроси на банките-посредници. Много от тях просто не осъзнават това. Наскоро мой близък приятел ми каза, че отишъл в банка в Америка и попитал дали може да осребри чуждестранен чек. Касиерката отвърнала, няма проблем, ще го извадя на компютъра. За негово удивление само за секунди тя успяла да свери чека, който бил издаден в друга държава. Компютърът имал достъп до терминал в Брюксел и подписът на човека, написал чека, се появил на монитора. 4. Съвпадение ли е, че емблемата на ЕС е 666? Символът на Световната банка е 666. Символът на Тристранната комисия е 666. Символът на религията New Age е 666. Номерът на всеки човек, гражданин на страна от развития свят, в мегакомпютъра на Европа започва с 666. Белегът на дясната ръка или челото. Библията ни казва, че белегът ще бъде имплантиран на дясната ръка или на челото на всеки човек, а не поставен върху тях. Гръцкият текст използва за белег гръцката дума HARADMA, дръскотина, гравиране, врязване. С други думи става въпрос за белег, гравиран или врязан в ръката или челото на човек. И принуждаваше всички, малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да им бъде сложен белег на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава освен оня, който носна за белег името на звяра или числото на неговото име, Откровение 1:3, 1:6-1:7. Технологията за имплантиране на биочипове е вече на лице, шок от бъдещето, един биочип за самоличност. Имплантиран на дясната ви ръка. Според тип Уилърд, главен редактор на двумесечното списание Futures, издавано от World Future Societies, технологията, стояща зад подобен човешки микрочип, е сравнително проста. Разбираемо е още с раждането да може да бъде даден един номер и той да съпътства някого през целия му живот. По-подходящо е, добавя той, този номер да бъде имплантиран от вътрешната страна на ръката за улеснение, така че да може лесно да се сканира в магазините. Номерът, продължава Уилърд, може да се използва като универсална лична карта, която ще замести кредитните карти, паспортите, шофьорските книжки и други подобни документи. В касите на магазините на самообслужване вие просто ще подадете ръката си над скенера и покупките ще бъдат вписани автоматично като дълг в банковата ви сметка. Изглежда областта, която ще има най-силно въздействие върху икономиката през следващите няколко години, ще бъде телематиката. Телематиката е просто информацията на икономиката. Да, технологичната надпревара проправя път към пълното автоматизиране и компютъризиране. На всеки аспект от живот ни. Казват, че тези чипове представляват съвършено решение на проблема за идентифицирането на живите създания. Всъщност, веднъж след като чипът е инжектиран под кожата и е разпознат от външен скенер, той започва да излъчва обратно към скенера един специфичен, предварително определен номер за самоличност, който е уникален за дадения човек. Това е същият принцип, върху който се базира системата за разпознаване на номерата на моторните превозни средства, РНМПС. По същия начин номерът на биочипа остава индивидуален за всяко живо същество, на което е имплантиран за цял живот, позволявайки то да бъде издирвано, проследявано и контролирано. В настоящия етап предавателите на биочиповете са поместени в миниатюрни стъклени тръбички с големината на оризово зърно. Но изучаващите библейското пророчество ще почувстват смразяващ футуристичен вятър, духащ от зловещ хоризонт, защото Библията ни предупреждава в Откровение, го 13, че скоро някой ден. Глобалната икономическа система на Антихрист, световният диктатор, мъж, чието число е 666, ще призове за една точно такава система на идентификация. Подобна планетарна мрежа ще даде възможност на новия световен ред на илюминатите, контролираното от ООН световно правителство, да установи за всеки човек на Земята един специфичен и уникален номер за самоличност, предназначен за проследяване и контрол на хората. Тази технология несъмнено ще доведе до една универсална система за тоталитарно заробване, електронно робство, осъществявано в рамките на една глобална компютъризирана икономика. 5. Предстоящото общество на електронна дебитна система без пари в наличност никой няма да може да купува или продава каквото и да е и където и да е без белега на звяра, биочипа на новия световен ред. Поставен на дясната ръка или на челото на човека. Без него няма да бъдат разрешени сделки от какъвто и да е род, няма да има приходи, храна, подслон. Никой няма да бъде освободен от поставянето на този белег, без да рискува да се изправи пред заплахата от смъртно наказание. Библията ни казва, че има само един начин за избавление от тази дяволска система – пътят Исус Христос. Той и само Той е пътят и истината и животът.
Ако не го познавате като ваш спасител, не бавете решението си. Според достоверни данни, информацията, съдържаща се в микрочипа, ще се взема последния образец, 1, име и снимка, 2, номер на социалната осигуровка, международен 18, цифрен номер, първите три цифри от който са еднакви за всички хора по Земята, 666, 3, пръстови отпечатъци, 4, физическо описание, 5, адрес, 6. Данни за произхода и семейството, 7, професия, 8, данъчна информация, 9, криминално досие. Тази информация ще се съдържа в навлизащите в употреба сега дебитни карти, смарт карти, които в последствие ще бъдат заменени с микрочип в ръката или челото. Екипът Clinton Gore призова за бързото въвеждане на смарт картите. Christian Science Monitor разкрива, че в Остин, Тексас е основан нов правителствен промишлен. Консорциум за полупроводници Сематех. Неговата цел е до края на тази година да изработи полупроводници с размер 0,35 микрона или 1/2000 от човешкия косъм. 0,35 микрона е стандартът за следващото поколение чипове в средата на 90-те. Тази технология ще събере в един единствен чип еквивалента на 1000 страници информация от един телефонен указател. Почти 200 специалисти в областта на новите технологии се събраха наскоро в Остин, за да помогнат в този опит. Без съмнение резултатите от тези разработки ще бъдат приложени в биочип 666, а преди това в новите смарт-карти. Екипът Clinton Gore вече призова да бъдат въведени смарт-карти за всички американски граждани. Това може да стане и покрай плана на Хилари за реформа в здравеопазването. Този фантастичен пробив в науката ще осигури поместването на милиони единици информация за всичко, което някога сте правили, включително и личния ви финансов профил, върху нищожното физическо пространство на една смарт-карта. По всяка вероятност смарт-картата, последното поколение дебитни карти, скоро ще стане задължителна. Спомнете си думите на доктор Патрик Фишер, въвеждането на поредната карта с лична информация ще бъде последната стъпка преди световният диктатор да наложи белязването на хората с номер на ръката или челото. Вече надничаме в това време. Сан Хозе и Меркери Нюс публикува следния текст: избегнете плен в мрежата 666. Преди близо 2000 години Библията предсказа следното и принуждаваше всички да им бъде сложен белег на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава, освен онзи, който носи забелега. Световният ръководител, Антихрист, главата на новия световен ред, ще премахне парите и ще принуди хората да се подчинят на една компютъризирана система. Тя ще започне с една карта, подобна на смарт-картата, и ще завърши с микроскопичен чип, имплантиран на дясната ръка или на челото на човек, при линията на косата. Преди много години прочетох част от книгата «Трагедия и надежда» на Карол Куигли, професор в университета в Джорджтаун. Той е влиятелен член на СЕМО и страстен защитник на новия световен ред. Нека да го чуем. 6. Личната свобода и правото на избор на индивида ще бъдат силно стеснени и контролирани алтернативи поради факта, че той, индивидът, ще бъде номериран от момента на раждането си и третиран понататък като номер. Коментар: човекът ще бъде просто един номер, по време на образованието си, на задължителната военна или друга служба. Никакво отърваване от военна повинност, при плащането на данъците и накрая при пенсионирането си и за страховките в случай на смърт. Един номер от раждането до смъртта, от люлката до гроба, това е визията на професор Карол Куигли, наставник на Бил Клинтън и модел за подражание в университета в Джорджтаун, един от тези, към които президентът отправи своята благодарност, когато на 20 януари 1993 година встъпваше в длъжност. Не съм параноик. Не виждам 666 във всеки ъгъл. Но виждам масирана медийна кампания за приемането на дебитните карти, смарт-картата на Клинтън, последния предвестник на белега. Arizona Republic, око в небето, с което да следим децата. Всяко дете, ако родителите му се подпишат, че са съгласни, може да получи имплантиран под кожата компютърен чип и идентификационен номер. Чипът ще предава сигнал, който, отразен от спътник, ще се улавя от полицията върху карта на компютърен екран. Родители, чието дете отсъства, могат да се обадят на полицията, да подадат номера на детето си и да получат резултатите от проследяването. Възможно ли е тази микротехнология да е предшественик на белега на звяра? Права си In the News, над преварата започна. Няколко компании сега се конкурират за един нов пазар, който на практика има неограничен потенциал – имплантацията на електронни предаватели в животни. Когато към подобен предавател е отправен електронен търсещ сигнал, той излъчва в отговор съответния номер. С помощта на подкожна инжекция предавателят се поставя непосредствено под кожата на животното. През август 1993 година по телевизията беше излъчена новината, че всички животни в Европейската общност трябва да имат имплантиран микрочип. Изчислено е, че по целия свят има милиони животни с вече внедрен микрочип.
При наличието на съвременните клетъчни предаватели и системи за сателитно следене, имплантираният микрочип може да установи местоположението на животното навсякъде по света в радиус от 10 стъпки. Икономическата система на Антихрист някой ден ще призове към въвеждането на точно такава. Цифрова система за идентификация. Номерираният по този начин човек ще може да бъде проследен във всичките му придвижвания. През август 1991 година телевизионната програма 2.0/2.0 показа как чиповете може да се имплантират в бебета. 666 – числото, което запечатва. Тук е нужна мъдрост, който е разумен, нека сметне числото на звяра, антихрист, защото е число на човек, а числото му е 666-666 или 666, откровение 13 часа и 18 минути. Какво значи това? Знаете ли, че 666 всъщност е гръцка дума? Виж конкорданса на Стронг 5561, чи 11 стигма. Знаците, чи 11 стигма, използвани като числа, означават 666-666. Стигема, бълда или следа от обождане, белек от промушване или жигосване, използван за разпознаване на собственост, конкорданс на Стронг 4742. Чакайте! Спрете точно тук. 666. Разпознаване на собственост. Алис Бейли, титуляр и основател в наше време на религията New Age, в своята внушителна сатанинска творба, екстернализация на иерархията, разкрива, че числото 666 представя Шамбала, Ада, сатанинската иерархия или сатанинското царство, вие сте запечатани за царството му чрез числото 666. В дълговдъхновеното писание Благословеният свят дух ни предупреждава, че всички онези, които приемат белега в последните дни, ще бъдат завинаги запечатани за сатана. Ето защо не приемайте този знак на ръката или на челото си. Тези, които го направят, ще бъдат навеки изгубени. Никога няма да могат да се върнат. 7. Светът е достигнал до точката, когато компютрите и новите технологии, клетъчните предаватели и сателитите, имплантациите на микрочипове ще позволят на един човек, един световен диктатор, да овладее 14-те компютърни терминала в Брюксел, известни по-настоящем с името Белгийския звяр, и от този финансов център на света да сканира идентичността на милиардите, приели неговия белег за частица от секундата. Той ще познае кои са негови и ще може да каже, тези са мои. Те са приели моя белег за собственост. Те ми принадлежат. Те завинаги са подпечатани за моето царство. В какво страшно време живеем? Колко ни дали от този момент? Бурният предупреждаващ глас. Когато тялото Христово е в опасност, Бог винаги издига предупреждаващ глас. Сега ви представям пастор Бари Смит, евангелски пастор в Австралия. От 25 години той наблюдава там действията на привържениците на новия световен ред. Те избрали малкия континент, за да експериментират сред народите на Австралия и Нова Зеландия широка пропагандна акция за общество без пари в наличност. Ето какво се появява в един австралийски вестник, Sunday Morning Herald, 11 октомври 1983 година помества снимката на мъж с UPC на челото. Sunday Morning Herald, 15 февруари 1984 година помества снимката на дама в супермаркет с баркод. Началото. След години на реклама и пропаганда през септември 1987 година правителството под ръководството на министър-председателя Боб Хок въвежда в страната системата на дебитните карти, прелюдия към общество без пари в наличност. Стотици хиляди бдителни християни излизат на улиците в знак на протест. 4000 души протестират в град Перт. Синът ми, който беше там по това време, изпрати снимки от тези вълнения, публикувани на 24 септември 1987 година в Западноавстралийски вестник. Това стряска правителството и те са принудени да се откажат. Но по-късно министър-председателят отново казва, че системата ще бъде въведена. Чули ли сте нещо за това в някой вестник или телевизионен канал в Америка? Не, не сте, защото контролираните от Рокфелер медии не искат да знаете за това. Подолу ви предлагам част от писмото, което получих от една християнка в Южен Орегон. По разбираеми причини не цитирам името и кратко, баща ми е в ключова позиция в една голяма корпорация за стомана. Наскоро млада дама, току-що пристигнала от Австралия, подаде молба за работа в компанията. Баща ми я назначи. Жената не била религиозна, но разказала на баща ми, от 2 години в Австралия действа система с дебитни карти, макар че все още са в обращение и банкноти от 20, 10, 5 и 1 долар. И без някой да е питал с неочаквана враждебност, добавила, че те няма да се осмелят да и кратко имплантират чип на ръката или на челото. Баща ми е предупредил да внимава и тя казала, трябва да предупредя родителите си.
белегат колко близко сме до този момент. Орденът Илюминатите смята за свой основен приоритет издаването на лични карти с микрочип за всеки жител на планетата Земя, мъж, жена или дете. Един нов закон в Холандия вече задължава гражданите винаги да носят със себе си личните си карти. Картата съдържа личния номер на данъчното досие, името, адреса, националността и т.н. Хората, които не могат да представят картата при поискване от страна на полицейските органи, се арестуват и затварят. В Британия министър-председателят Джон Мейджър помоли парламента да задължи всички граждани да представят такъв документ. Личните карти трябваше да бъдат издадени от британските власти до 1 януари 1995 година и да бъдат валидни за цялата територия на Обединена Европа. В Австралия личните карти са задължителни от 1995 година. Някои американски военни части са включени в пробна програма, наречена мултитехнологична карта с автоматичен прочит. Министерството на отбраната, МО, изпробва своя нов знак белег БЕЛ. РЕД. На англи името на документа има акроним ЕМА, който звучи като Марк, Белег, Знак. ТЕГО. 8. Представят не като документ, а просто като знакът Белег. Му казва, че знакът Белег има стандартен баркод, магнитна лента, релефни лични данни, дигитална снимка на лицето и интегрална схема, компютърен чип. Документът съдържа внушително количество информация и се използва от приносителя, за да извършва покупки, както и за да ползва. Данните в своето военно и здравно досие. Личната карта се представя като полза и удобство. Не вярвайте в това. Истинската цел на правителството е контрол. Една компютъризирана централна база данни и системата на личните карти ще осигурят пълен контрол над гражданите. В своята книга «Илюстрирана история на Гестапо» 1992, под контрола на нацизма, Рупърт Бътлър казва, всички поданици на Германия и по време на нацизма бяха задължени да носят документи за самоличност и можеха да бъдат спрени по всяко време от цивилно лице или военна полиция. През септември 1994 година списание Monetary and Economic Review съобщава за въвеждането на новата идентификационна карта за американския военен персонал и продължава със следното описание. На предната страна на картата е изписано с курсив просто Марк, знакът Белег. Алюзиите с имената не спират до тук. Универсалната карта на Drexler Technology се рекламира като 6,6. Е мегабайтова лазерна карта. Дали пък с усъвършенстването на компютърните чипове, предречено от American Scientist през август 1994 година, тя няма да стане 666 мегабайтова карта за целия свят. Компанията Avid в Норко, Калифорния, разработва на базата на напреднала технология в областта на микроелектрониката система за точно, сигурно и непрекъснато идентифициране самоличността на животните. Тя използва своя собствена уникална и патентована техника, основана на комуникация чрез радиовълни, за да идентифицира животните при подаден сигнал. Идентифициращият елемент е с размерите на оризово зърно. Системата има около 240 000 съставни части и произвежда нискоенергиен сигнал, който активира съответния идентифициращ елемент да излъчва своя индивидуален номер. Номерът се приема и визуализира на монитор с течни кристали в удобен за четене формат. Времето за разчитане се измерва в милисекунди. Устройството се захранва с батерии, двойни клетъчни батерии или 110/220 волтов адаптор. С помощта на имплантирания микрочип мястото на животното. Може да се определи почти мигновено, където и да е по земята. Издателят на тази книга се обадил в компанията Avid. Един от инженерите му казал, че микрочиповете им имат 9-цифрова система, която позволява 700 билиона възможни комбинации, 700 билиона белязани. На въпроса, планирате ли евентуално да поставите микрочип в човешко същество, отговорът бил не, защото има твърде много християни, които са против това. Обаче нашите конкуренти са готови да го направят. Колко близо сме до този момент? В предаване на Опра Уинфри по ABC през юни 1994 година беше обявено, че този микрочип ще бъде имплантиран в ръката на всички хора по света до 2000 година. Възможно ли е това вече да е започнало? Един мой близък приятел откри през март 1995 година, че негов познат и цялото му семейство, които току-що се били върнали от Германия в Тахома, Вашингтон, имали имплантирани микрочипове на дясната ръка в основата на месестата част на палеца. Семейството сметнало, че това е една чудесна система. Било много удобно само да си поставиш ръката над скенера. И той мигновено осъществявал сделката и осигурявал идентификацията. В средата на ноември 1994 година бях на Хавайските острови за провеждането на пророческа евангелизация.
Във времето, определено за въпроси и отговори, една млада жена, християнка, разказа, че нейният годеник, военен, наскоро получил дебитна карта. Казали му, не губи тази карта. Ако я изгубиш, ще имплантираме микрочип в ръката ти. Нарекли сме го демон. Такава е истината. Ние вече преживяваме описаното от апостол Йоан в Откровение, глава 1:3, 1:6-1:8. Системите за идентификация, които се въвеждат, ще позволят на един мъж, когато Библията нарича звярат или антихрист, да наблюдава и по този начин изцяло да контролира всички жители на Земята, които приемат неговия белег. Това не е излишен шум. Ови, не е научна фантастика. Тези неща са реални, те съществуват. Белегът на звяра. 9. Думата белег във връзка с антихрист е използвана точно 8 пъти в книгата Откровение. Но само два пъти Божият дух използва израза белегът на звяра, веднъж в Откровение 1:6, 2 и веднъж в Откровение 19:20. Само веднъж е използван изразът белегът на неговото, на антихрист, име. Възможно ли е да разберем какъв е белегът на звяра в този момент от пророчеството, в който се намираме сега? Вярвам, че можем. Нека поразмишляваме заедно. Микрочипът с номера на звяра 666 е част от белега, но изглежда има и друга страна на въпроса. Вече 12 години внимателно се вслушвам и вглеждам в лидерите на New Age. Прекарал съм 3000 часа в напрегнати изследвания на тази сатанинска религия, която носи всички белези на антихрист. Цитирам ви съмразяващите богохулни изявления на един от нейните лидери, Дейвид Сепглер: Луцифер е представител на Божията любов и ние се предвижваме към един нов век всеки. Един от нас по някакъв начин е достигнал до тази точка, която аз наричам Луциферовото посвещаване. Алберт Пайк, върховният архиерей на масонството, пише: да, Луцифер е Бог, истинската и чиста философска религия е вярата в Луцифер, вярата, че Луцифер е Бог на светлината и Бог на доброто. Алис Бейли говори за масонството като предвестник на новата световна религия New Age. Белегът и религията New Age. Ето още един точен цитат от книгата на Дейвид Спенглър: отраженията на Христос, светлината, която ни разкрива пътя към Христос, идва от Луцифер, великият инициатор. Луцифер идва, за да ни даде последното посвещаване, пред което занапред много хора ще се изправят, защото това е посвещаване в един нов век. Каква лъжа? В Йоан 8:12 нашият Господ Исус каза: аз съм светлината на света, който ме следва, няма да ходи в тъмнината, но ще има светлината на живота. Дейвид Спенглър пояснява, че никой няма да бъде допуснат да влезе в новия век, докато не приеме Луциферовото посвещаване. Под това той има предвид обета за поклонение на Луцифер. Единственото споменаване на името Луцифер в Библията е в Исея 1:4:1. Как си паднал от небето ти, денице, Белред? В англопревод Луцифер, сине на зората. Как си отсечен до земята, ти, който поваляше народите? Исус казва в Лука 10:18, видях Сатана паднал от небето като светкавица. Библията го идентифицира като паднал лъжлив архангел, богът на този свят, Сатана. Дяволът, княз на мрака, заклетият враг на триединния бог на славата. Дейвид Спенглър е бил измамен. Луциферовото посвещение – обет за поклонение на Луцифер. Макар че не можем да бъдем съвсем сигурни, в момента изглежда напълно възможно да предположим, че белегът на звяра е микрочипът, имплантиран в дясната ръка или челото на човек, в началните цифри на който присъства числото 666, това също е сатанинското число на звяра, Откровение 13:18. Числото му е 666. Чипът, както и обетът за поклонение на Луцифер, Луциферовото посвещение, може би представляват предстоящия белег на звяра. Библията ясно казва, че всички, които приемат този белег, ще загубят безсмъртните си души. Белегът е големият фалшив печат на архиизмамника на Вселената. Но зад всеки фалшификат има един скрит оригинал. Истинският печат излиза отново и отново наяве в Божието свято слово – Библията. Но твърдата основа, положена от Бога, стои, имайки тоя печат, Господ познава своите си, 2 Тимотей 2:19. И не оскърбявайте Съвятия Божий дух, в когото сте запечатани за деня на изкуплението, Ефесени 4:30. Когато дойдем със съкрушено и разкаяно сърце при кръста, където Господ Исус Христос проля скъпоценната си кръв, за да ни примири с Бога, и там се покаем от греховете си и помолим Бог да ни десет. Прости, тогава можем чрез вяра да го приемем в живота си като наш Господ и Спасител. Библията ни казва, че в този момент ние сме очистени в скъпоценната кръв на Спасителя. Ние сме преселени от царството на тъмнината в царството на Неговия скъп син и сме запечатани за деня на изкуплението. Но предстои Сатана, богът на този свят, да изяви фалшивия печат, чрез който ще измами милиарди земни жители.
Библията разкрива, че този фалшив печат ще бъде белегът на звяра. Всички, които го приемат, никога няма да имат друга възможност за спасение. Всичко случващо се днес, изглежда, показва, че живеем в последните дни на времето. Ние се отправяме към величествения финал, второто идване на Господ Исус Христос и изгряването на седмото хилядолетие. Сатана седи на рулетката. Той знае, че му остава малко време. Залозите са огромни. Той играе ва-банк. Наградата. Приблизително 6 милиарда безсмъртни души. Лините са очертани плътно една до друга. Скоро изборът ще бъде или поклонение на Исус Христос, агнеца от кръста, или поклонение на Луцифер, богът на този свят. Направил ли си вече този избор? Избрал ли си да подчиниш живота си на Исус Христос? Този избор ще определи вечната ти съдба. Какво трябва да правят вярващите днес? Ако сте християни, вярващи в Исус Христос, Синът на живия Бог, ако го следвате като Господ и Господар, тогава ето някои от нещата, които трябва да правите, когато встъпим в заключителните дни от времето на благодата. 1. Не бойте се и нямайте страх у себе си. Нашият Господ е главнокомандващ на всички небесни армии. Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Римляни 8:31. Няма да се обоя от десетки хиляди от людете, които навред са се поставили против мен, Псалм 3:6. Ангелът на Господа се опълчва около уния, които му се боят, и ги избавя, Псалм 3:4-7. Господ е откъм мен, няма да се обоя, що може да ми стори човек. Псалм 1:1-8-6. Вие сте от Бога, дечица, и победили сте ги, защото повелик е оня, който е във вас, от онзи, който е в света, 1 Йоан 4:4. 2. Решете чрез Неговата благодат никога да не приемате белега на дясната си ръка или на челото. Вашето чело е било запазено за името на този, който е цар на царете и Господ на господарите. Те ще гледат лицето му и неговото име ще бъде на челата им, Откровение 2:2-4. 3. Предупредете близки, приятели и съседи никога да не приемат този белег. Ако го направят, ще загубят завинаги душите си. 4. Укрепете сърцето си в Божието Слово. Това ще ви направи силни в Господа и в силата на Неговата мощ. А Тего, Сатана, победиха чрез кръвта на Агнето и чрез Словото на своето свидетелстване. Откровение 12:11. Вземете също за шлем спасението и меча на Духа, който е Божието Слово, Ефесени 6:17. Пропивайте сърцето и ума си с Божието Слово. Скрийте скъпоценните обещания в сърцето си. В деня на измама и фалшификация Словото ще ви разкрие кое е истина и кое е лъжа. Изпитвайте всичко, което видите и чуете, чрез Божието Слово. Задайте си въпроса, това според Божието Слово ли е? 5. Започнете едно близко ходене с Господа. В света преди потопа, един сексуално развратен, демонизиран свят на насилие, бунт и ужасна поход, Битие 6, имало един човек, той се казвал Енох. С вяра Енох бе преселен, за да не види смърт, и не се намираше, защото Бог го пресели, понеже. Преди неговото преселване беше засвидетелствано за него, че е бил угоден на Бога, Евреи 1:1-5. Исус предупреди хората, които ще живеят в последните дни, че ще бъдат изпитани, както хората в дните преди потопа. Бог търси мъже и жени, които ще вървят с Него в святост, праведност и чистота. Само ако осъждаме греха в живота си и го премахваме, можем да преживеем радостта от близостта и общението с Бог. Но ако ходим в светлината, както е Той в светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина Му Исус Христос ни очиства от всеки грях, 1 Йоан 1:7. 11. 6. Поддържайте дълбоко посвещение към Господ Исус. Моето убеждение е, че ако сега нямаме пълно посвещение към Него, няма да можем да се противопоставим на натиска на настъпващата криза, Ефесени 6:13. Затова вземете Божието всеоръжие, за да можете да противостоите в злия ден и като надвиете на всичко, да устойте. Отидете при ултара на кръста и се посветете, чрез предоставената ми от Съветия Дух божествена възможност сега изцяло и напълно посвещавам живота си и заявявам, че ще следвам Господ Исус Христос без значение какво биха казали останалите и без значение какво може да ми струва това. Спомнете си песента, аз се реших да следвам Господа, нивга назад, нивга назад. Светът лежи зад мен, кръстът стои пред мен, нивга назад, нивга назад. Мнозина тръгват и пак се връщат, но аз ще следвам Господа. Нивга назад, нивга назад. Това беше посвещението на апостол Павел. Четем го в Деяния 20:24, но не се скъпя за живота си, като че ли ми се свиди за него, в сравнение с това да изкарам пътя си и служението си с радост. 7. Преди всичко се уверете, че името ви е записано в книгата на живота.
Има два стиха в две солунци, които биха ме стреснали, ако не бях християнин, и с всичката измама на неправдата между уния, които погиват, защото не приеха да обичат истината, за да се спасят. И затова Бог праща заблуда да действа между тях, за да повярват лъжа, 2 Солунци 2:1-1. Тук Светият Дух ни предупреждава, че изпадането в сатанинската заблуда ще бъде толкова голямо, че всеки, който се отвърне от истината и Божието Слово, ще бъде измамен и ще следва. Лъже Христос. Знаете ли дали името ви е записано в книгата на живота? Имате ли онази радостна увереност, че името ви е записано в книгата на живота? Можете ли да бъдете сигурни? Личното спасение не се намира във вероисповедание, религия, деноминация или система, но в една личност. Името и кратко е Исус Христос, който ви възлюби, умря за греховете ви на кръста и възкръсна отново за ваше оправдание. Исус казва в Йоан 1:4-6, аз съм пътят и истината и животът, никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. Елате при кръста, където Исус проля собствената си божествена кръв, за да ви примири с Бога. Помолете го да очисти сърцата ви от цялата вина, провал и грях. Тогава чрез вяра, като негово малко дете, отворете сърцето си за него, поканете го да дойде в живота ви и го приемете като ваш спасител и ваш Господ. Неговото обещание е несъмнено. И който дойде при мен, никак няма да го изпъдя, Йоан 6:37. Ето стоя на вратата и хлупам, ако чуе някой глас ми и отвори вратата, на сърцето си, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мен, Откровение 3:20. В този момент чудото ще стане. Вие ще имате среща с Господ Исус Христос, която ще промени. Не само живота ви, но и вечната ви съдба. Ще можете да казвате с радостна увереност, простено ми е, името ми е записано в книгата на живота на Агнето. Когато бях младеж на 20 години, поканих Господ Исус Христос в сърцето си. Това беше най-великият момент, който бях преживявал. Спомням си една песен, която пеехме в нашата малка църква в Калифорния. Думите на тази песен изразяват дълбокото посвещение на живота ми през годините, направих избора си завинаги между света и Божия скъп син. 12. Нищо не може да промени решението ми, никога, той изцяло е спечелил сърцето ми. Вземи този свят с всичките му удоволствия, вземи ги, големи и малки. Дай ми Христос, моя скъп спасител, той е поприятен от всички тях. Направете този вечен избор днес и никога няма да съжалявате през вечността. 13.